подобри зрението си с този трик. За съжаление, масово хората са пред телефоните и пред компютрите и зрението се концентрира върху близко разстояние. Това, което можеш да направиш е, ако имаш компютър пред теб или телефон, на всеки 5-10 минути или колкото по-често правиш, толкова по-добре, да гледаш на средно разстояние. Близко-средно, близко-средно. Още по-добре, ако имаш близко-средно и далечно разстояние или, да кажем, веднъж два пъти на ден отделяш по няколко минути, за да се взираш в хоризонта. Това ще подобри зрението, ще се отпусне зрението, защото ние постоянно сме концентрирани върху близкото разстояние. А още по-добре, ако тренираш с нас, имаш ето такъв уред, в който ние тези точки, които виждате, постоянно концентрираме близко-далечно, близко-далечно. Или по този начин концентрираме на всяка една точка и това помага да подобриме нашите очни мускули, да подобрим зрението, да отпускаме, да подобряваме, да имаме повече енергия през деня, така че видеото, ако ти е харесало, сподели го или сподели в коментара, ако пробваш този трик и усетиш как се чувстваш твоите очи.